На Запада не му предричам нищо хубаво в близките 20-30 години. До сега имаме хегемония на долара, която умира. Следващите 50 години ще бъдат доминирани от Китай и Русия, Индия и Иран. Ние сме европейска държава и тук не бих искал никой да ми задава въпроса какво правим в Европа. Ние сме по-стари от почти всички европейски да. държави. Това е факт. Съгласен А Другото, което трябва да се каже е, че в договора ни за присъединяване, колкото и да е мислен от доста умни хора, как да ни всъщност схванат за врата по-здраво, са забравили да сложат точката, че нямаме право да ставаме членове на други такива организации, в случая БРИКС. В БРИКС в момента има 16 държави, които са подали апликационни форми и не виждам какъв е проблема и България да се замисли на това нещо. Абсолютно еретично. Писаров ви казва, че ние можем да бъдем членове на Европа и едновременно стана БРИКС. Но ще бъде феномен. Никой друг няма да поиска. Сърбия ще, ще поиска. Защо? защо трябва винаги да правим нещо като някой Абсолютно друг? Абсолютно съм съгласен.